Здравейте, гледате новините на канал 3. Аз съм Марияна Турманова. Тежка верижна катастрофа между три трамвая на булевард Искърско шосе в София. Едно момче е загинало, а шестима души са в болница. Сред тях е ватманът на една от мотрисите. С подробностите включваме Кристиян Гаров, който е на място. Добър ден! Здравейте отново от булевард Искърско шосе, тук в района на квартал Дружба. Един загинал и шестима пострадали след тежката трамвайна катастрофа, станала по-рано днес, малко преди 12 часа. Тук продължават все още дейностите по изтеглянето на трамвайните мотриси. А сега с повече информация за това, което се е случило по-рано през деня, ще разговарям с инженер Ил Василев, заместник директор на столичния електротранспорт. Господин Василев, разкажете ни какво се знае до този момент, как се е стигнал до тази катастрофа всъщност? Това е изключително неприятно пътно-транспортно происшествие. Въпреки че аз нямам данни за шестима пострадали, а само за двама. Останалите пострадали вероятно ще търсят само застрахователни някакви премии, а не че са пострадали. Понеже преди вече 2 часа, повече от 2 часа от инцидента, ние сме видяли кои са били тук и кои са пострадали били. Но така или иначе тежък пътно-транспортен инцидент, като следствието ще установи кой е виновен за това. Появи се информация за аварирал трамвайна мотриса, следствие на това се е стигнал до верижния удар. Потвърждавате ли тази? Да, има леко аварирала трамвайна мотриса с инвентарен номер 4145, 4147, това е двойна композиция, чешки трамвай. Ватмана е установил мотрисата, за да превключи управлението от едната на другата, за да може да се прибере в депото. При такава повреда, тя е лека повреда, може да се прехвърли управлението от едната трамвайна мотриса на другата, за да може да композицията да се прибере в депо и да не пречи на останалото трамвайно движение. Това се извършва в рамките на между 5 и 10 минути. Това е превключване, за да се осигурят всички системи на другият мотрис, при което се е наложило следващите трамваи, които пътуват по линията, да спрат зад него и да изчакат. Това и са направили. Следващият трамвай 4401 спира и след него спира 4137, 4135, който виждате в момента, по който се извършват дейности, за да може да се изтегли вече от мястото на происшествието. И най-накрая идва последният трамвай, който го виждате тук, който обаче не спира на практика. Тоест спира, но не на време. И реализира тежко пътно-транспортно происшествие, в смисъл тежко. Ако нямаше загинал човек, нямаше да е тежко. Щеше да е леко. Но... има ли информация колко са били точно пътниците в мотрисите, които са? Пътниците, това е нормален пътникопоток за следобедното време. На практика повечето са седящи в това направление, в момента. Но така или иначе, пак казвам, от пътниците на практика няма пострадали или, да кажем, сериозно пострадали, защото всеки може да дигне кръвно, нали, при един такъв инцидент, както и нашите ватмани, сигурно. Но въпросът е, че пострадал е починал човек, който пък поради неизвестни причини се е движил около трамвайте и в обособено трасе, където не трябва да има хора. И в един момент се е намерил точно в най-неподходящия момент, в момента на пътно-транспортното происшествие, между два от трамвайте и там е бил притиснат между тях. Тоест той е пострадал извън трамвайте. Леко пострадала и ватманката, която осъществява на практика удара. Така, пострадала, казахте, ватманката на последния... този трамвай, който все още, който не е успял да спре. Така. Точно така, да. Точно така. Знаете ли, защо не е могла да спре? Пак казвам, сега тук вече... не е видял. Следствието ще установи това нещо. Никой не може да каже от нейно име. Тя е в момента в болнично заведение. Няма как да я питаме какво е, но ето там тръгва от спирката. Това е обособено трасе. Има лека крива, наистина, но тя не затруднява до толкова видимостта, че видимостта е над 20-30 метра. Нали? Дори зад кривата. Тоест при нормално движение с разрешената скорост
Те не се движат над разрешената скорост, 50 км в час, но даже и по-малко. 30-40 км. Той е бил доста силен, защото трамвайната мотриса е излязла от релс. Трамвайната мотриса като е спряла и спирачките са задействани, много по-лесно ще излезе от релсата, отколкото ако... Не е следствие на удара, така ли? Той е следствие на удара, но много по-лесно ще излезе от релсите. Една от колосите е само излязла от релсите, защото е установено на място и спирачките пречат да се хлъзне. Така че това не е критерий дали за силата на удара, не е критерий изобщо дали излязъл от релсите или не. Добре, благодаря ви за тази информация. Така, какво заяви пък говорителят на спешната помощ в София за състоянието на пострадалите? Катя Сунгарска, предлагам да видим сега. 19:30 сме получили сигнала по системата на 112. Веднага сме изпратили 3 екипа. В 11:40 сме на мястото на инцидента. За съжаление, вече разбрахте и вашия колега каза, че имаме загинало момче на място и 6 пострадали човека от тази катастрофа. В никакъв случай не можем да кажем, че това се случва често, напротив, рядко и слава Богу, но явно трябва да... Така човек да... Ние трябва да бъдем просто по-отговорни към всичко това, което правим, защото можеше да бъде, така екипите казаха, че можеше да бъде с много, много по-тежки последствия. Къде са закарани пострадалите, в кои болници и в какво състояние са? Общо 6 са пострадалите, 5 човека са закарани в Света Ана, хоспитализирали сме ги там и една жена има, тя е по-леко пострадала, която е хоспитализирана в болница ИСУ. Имате ли информация в какво състояние са били пътниците на място? Някаква друга информация? Това, което мога да ви кажа е, че почти всички от пострадалите са с гръдни наранявания, контузии на гръден кош, което винаги може да има, не дава Господ, и тежки последствия, така че не са леки контузиите, нараняванията и все пак се надяваме да бъде по възможно най-лекия начин. Това, което мога да ви кажа е, че може би преди около половин час, около един час, ми съобщиха за още една тежка катастрофа на Сливница и на Опълченска, също с загинал човек. Засичане се е случило на светофара и явно шофьора, за да избегне сблъсъка, е отклонил рязко колата и пасажера в този автомобил, който е бил инвалид, за съжаление починал също на място. Така, не знам, има такива, за съжаление, тежки дни и призовавам хората да бъдат безкрайно внимателни и отговорни към всичко, което правят. Там има ли и други пострадали, знае ли се? Шофьора е по-леко пострадал, за него нямаме притеснение, но за съжаление един човек е загинал, още един. Да ни кажете, да се върнем към другата катастрофа с трамваите. Имаше информация, че един от пострадалите е закаран с кола на пожарната. Вярно ли е това? Да, шестата пострадала, тя е по-леко пострадала и затова линейката на пожарната е откарала в болница ИСУ. Само да ви попитам още веднъж. Да, другите пет сме хоспитализирали в Света Ана ние. Има ли с опасност за живота? Не можем да кажем. Това може да каже само, могат да кажат само колегите в болницата след необходимите процедури и изследвания. И така, чухте подробности за състоянието на останалите пострадали при тежката трамвайна катастрофа в Дружба. Те са настанени в болниците Света Ана и ИСУ. А тук дейностите по отстраняване на катастрофиралите мотриси продължават. Движението по трамвайните релси логично остава блокирано, а вече е образувано и досъдебно производство за изясняване на точната причина, предизвикала тежкия инцидент тук в квартал Дружба. Колеги,
Продължаваме да следим цялата информация по случая. Кристиян Гаров, благодарим ти. Сега към останалите новини от деня. Министерството на финансите предлага да се създаде Национална агенция по хазарта. Идеята е да се въведе нова организация при регулацията на хазартните игри. Предвижда се тя да бъде специализиран държавен орган към финансовата институция. В същото време премиерът обяви, че има сериозни доказателства, че частните лотарии са ощетили бюджета. Добър ден! След днешното правителствено заседание стана ясно, че становището на концесионера на Софийска вода е категорично. До 400 литра в секунда могат да бъдат подавани към перничани, а от администрацията на Миньорския град са поискали 300 литра в секунда, така че да се сложи край на пресъхналия язовир Студена и съответно водоподаването към перничани да бъде отново възстановено, но за сега в воден режим. Междувременно днес премиера Бойко Борисов прие на среща представители на Камарата на строителите, които се ангажираха да включат целия свой потенциал от хора и технически средства, така че в най-кратки срокове до 45 дни да бъде изграден 13,5 километровия участък от Мало Бучино до Перник. Това е екшън планът, който очакваме да бъде одобрен и на Столичен общински съвет. Какво още казаха след днешното правителствено заседание? Вижте. Министра на икономиката, министра на регионалното развитие и министра на околната среда и водите в порядъка до днешния ден да поискат от Столичен общински съвет съгласие през мрежата на Столична община, през която минава инфраструктурата в водата, да бъде дадено съгласие води, пренасочени от водосбора на Белмекен през Бели Искър, да преминат към град Перник във връзка с кризата. Камарата на строителите в България предлага на Министерски съвет, на правителството помощ и подкрепа за изграждане на помпена станция и водопровод от Мало Бучино до Перник. Сега ние се чувстваме задължени да помогнем на гражданите на Перник преди всичко. Защото това са наши съграждани и ние не можем да ги оставим без вода по никой начин. Готови сме с хора и техника да се включим във всички етапи на изграждането на това трасе, така че да не допуснем този град да страда. Екшън планът за спасяването на Перник на няколко пъти вече получи зелена светлина. Първо в Комисията по инженерна инфраструктура към Столичния общински съвет, където бяха разпитани и тримата министри, ангажирани с водната криза в Миньорския град, както и на Общинския съвет в Перник, където също планът беше одобрен. Междувременно кризата трябва да бъде разрешена в следващите 45 дни, в които да бъде изграден 13,5 километровия участък. Какво очакваха днес на Столичния общински съвет, докато тук в Министерски съвет се обсъждаше, ще бъде ли дадена зелена светлина на плана? Вижте. Категорична гаранция, че няма да има проблеми с водоснабдяването в столицата, е най-важното изискване на София, за да се включи в екшън плана по спасяването на Перник. Бързо да разгледаме и да вземем решение. Смятам, че така е коректно. Съм поискала от Софийска вода да подготвят анализа, информацията, т.е. да бъдат готови, когато се получи предложението, да подготвим във възможно най-кратък срок доклад и съответно следващата седмица да бъде проведено заседание на Столичен общински съвет, за да може да се обсъди и да се вземе решение. В момента се подготвят условията и материалите, така че Столичен общински съвет да разгледа едно решение, с което да предостави водопреносната мрежа на София за транзитиране на вода от Рила до нашите сънародници в Перник, след което в спешен порядък ще се събере Столичен общински съвет да разгледаме това предложение и, разбира се, да го приемем с условията, които ние поставихме, а именно да бъде гарантирана водата за софиянци. От Общинския съвет искат 3 работни дни, в които подробно да се запознаят с официалното предложение на правителството, след което ще се произнесат. За да можем да вземем информирано решение, да получим документи, да получим аргументация, да получим ангажименти и гаранция, че ще вземем правилното решение. Това не означава, че тези документи трябва да ни бъдат представени 15 минути преди да вземем някакво решение. Ние сме готови и събота и неделя да заседаваме, ако се наложи. Ако кметът на София
е готова с доклада на база решението и предложението от Министерски съвет, ние можем и в неделя да заседаваме. Това не е проблем за нас. Ще се свикаме. Очаква се крайният резултат да стане ясен другата седмица. На извънредно правителство на заседание предстои да стане ясно дали окончателната сума за екшън плана за спасяване на Перник ще е в размер на до 25 милиона лева. Междувременно, докато се чака решението на Столичен общински съвет, 300 тира са в готовност да отпътуват от Испания към България и да пренесат тръбите, необходими за трасето между Малобучино и Перник в размер на 13,5 км. Такава информацията към момента, колеги. Сега към новината от Министерството на финансите, което предлага да създаде Национална агенция по хазарта. Идеята е да се въведе нова организация при регулация на хазартните игри. Предвижда се тя да бъде специализиран държавен орган към финансовата институция. В същото време премиерът обяви, че има сериозни доказателства, че частните лотарии са ощетили бюджета. На правителственото заседание премиерът Борисов даде указания ГЕРБ да подкрепят готвените промени в закона за хазарта само при наличието на гаранции в текстовете, че единствено държавата ще се занимава с лотарийните игри. Изрично трябва да бъде вписано, че не може да се отдава на концесия, не може да се аутсорсва, не може да се преотдава, може и трябва да бъде в забранителния списък за приватизация, ако го няма. Може да го има, не знам. Да е абсолютно сигурно, че освен държавата, никой друг няма да се занимава с тази тайна. Утре премиерът Бойко Борисов ще приеме в кабинета си фенове на футболния клуб Левски заради опасенията им, че при прекратяване лицензите на частните лотарийни игри, клубът им ще фалира. Министър-председателят обаче не видя такава опасност за сините. Къде виждате в това, че този доклад дошъл при мен от държавна агенция, през финансовия министър, сезиран прокурор и което иде физическо лице, да не говорим футболен клуб. Междувременно финансовият министър Владислав Горанов предложи Държавната агенция за хазарта да премине в структурите на министерството, а един от очакваните резултати от тази промяна е да се избегнат разликите във вноските на държавни и частни организатори на лотарийни игри. Това беше по-важното до този час. Новините четете и на сайта ни канал3.bg.